Добър ден, господин Табаков. Бихме желали първо да се представите на нашите приятели и фенове. Казвам се Христо Табаков и живея със семейството си в Сливен. Бизнесът ми е свързан с опаковъчната и печатната индустрия и се занимавам с дизайн, предпечат и опаковки. А какво ви свързва със спорта? Със спорта ме свързва до момента нашето минало, семейно имам предвид, настоящето с волейболен клуб и бъдещето с син, който е в редиците на ЦСКА като волейболист. А защо искате да се включите в кампанията на ЦСКА? Това, което ме провокира да се включа в кампанията 100 сърца за ЦСКА, това е сегашното състояние на волейбола в страната и това, че безхаберното управление на волейболната федерация докара до там нещата, че някои са облагодетелствани и ползват всички блага в областта на зали и спортни съоръжения. Други са пренебрегнати и захвърлени, въпреки че имат такава голяма традиция в този спорт и са оставени на произвола. Това е истината за състоянието, в което се намира волейбола последните няколко години. Това ме провокира да се включа за помагането и спасяването на ЦСКА като марка и като школа. А какво бихте пожелали за бъдеще на клуб ЦСКА волейбол? Това, което искам да пожелая не само на волейболния клуб ЦСКА, на футболния, въобще на марката ЦСКА, да се намери стабилни спонсори и това, което успя да се помогне от страна на управляващи, лицето на премиер и много други, за всички останали отбори, най-накрая да се види, че марката ЦСКА е допринесла най-много за колективния спорт в страната и крайно време вече да се обърне това внимание и това отношение, което заслужава и което крайно време да се осъзнае, че трябва да се направи. Благодаря ви много. Приятен ден ви желаем. Мерси.